Какво става, хора? Аз съм Крастайл. Днес първо да ви кажа, че не сме се виждали от много време. Трябваше да се видим на 8 декември, но не се видяхме. Това няма значение, както виждате вече нямам русо на косата си, не съм постриган. Вчера трябваше да се пострижа, фризьора ми излезе ангажимент и нищо не стана. Днеска клипа смятам да е нещо по-обикновено. Да ви покажа как се храня преди да отида да тренирам, какво пия. Евентуално, ако няма хора в залата, бих ви показал и упражненията. Днес ще тренираме гръб и бицепс и корем в края. И в края една пътека хубава така на 15 наклон 20 на минути, на 5 км. Да, тя общо взето е вече да на изтощи на максимум. Общо взето след залата, евентуално може да минем да си купим нещо протеиново или директно да пием едно протеинче вкъщи да си почуваме. И евентуално ако излезе някаква задача по време на деня, просто ще ви държа в течение и ще сте с мен, ще обикаляме. Да, искам да знам дали повече ви харесваше русото, което се получи на този клип или това, което е в момента. Просто за себе си да знам. Аз знам, че е това, но за всеки случай да чуя още някое различно мнение, поне да знам, че не съм се харесвал евентуално само аз с това русо. И да, ще се включим, сега ще ви покажа какво хапваме преди залата, само да го приготвим и директно ви го показвам. Така, бързото хапване, един барбекю сос от Lidl. Общо взето, мажете си питката, той не е толкова високо калоричен. От тук имаме плъшко филе в била, което е с на 100 грама има 17 грама белтъци, което е супер. Аз вече 100 грама съм изразходил, така че най-вероятно другите. Така, 3 парченца, слагаме кашкавалче и общо взето сега си го завиваме. Така и не е готово. Сега остава само да го сложим в тостера и реално сега ще се включа от масата как го хапваме, пускаме си едно клипче, след това следваме до магазина, си вземем едно монстърче, пием едно креатинче и общо взето отиваме да правим гръб. Ще се включим след малко. Това е сандвича. Гледаме дианката. И общо взето вече се включваме като се нахраним. Спали сме си една чашка водичка. И директно вече видите като си направя креатинчето и вече по път за залата. Общо взето, креатина се прави супер лесно. Общо взето чувстваш като дилър. Слагате една лъжичка в 250-300 мл вода. И след това просто трябва да си го шейкнете. Така. Джим-бим, дано някой ден да работим заедно. Так. Супер. Като истински консуматори до последната прашинка. Вече сме готови. Сега оправяме раницата за залата и вече отиваме на път. Така, раницата ми за зала включва един чешко маратонки, едни слушалки, вода, къси шорти, аутфита ни за залата е много прост. Така ли, аутфита ни за по пътя за залата. Една шапка New Era, едно екипче на Nike. И сега ще ви покажа и обувките и направо продължаваме напред. Така, това са обувките, мога да ги зумна така. Това са Nike Undercover. Доста красива обувка. Аз обичам да си правя подаръци от мен за мен. Но ако вие се чуете какво да подарите на ваш любим човек, тук ще оставя клипче на страницата. Може да намерите подарък за близки хора и приятели. Страхотни цени, бърза изработка и страхотно качество.
Включваме се след малко. Най-интересното е, че си вземам монстъри от магазина пред вкъщи всеки ден в продължение на 4 месеца. И точно днес идвам и няма нито един монстър, а това никога не е било. И ми казаха, това е добро, пак е без захар, реално Zero Sugar. И сега ще му направим един тестинг тест. Или пък да излезе по-добро от монстъра, малко ма съмня, ама... Като цяло Луис Хамилтън Монстър и зеления Монстър са топов да топ десятки. Сега ще видим това колко ще му дадем. Ами, тук около мен само бегачки, обаче това е хубаво. Не мога му дам 10-10, обаче може би една осмичка. Добре, кефма. И реалното предизвикателство да си взема енергийна от вкъщи до залата е, че е 500 метра, а реално аз трябва да изпия половин литър енергийна. И това е малко трики момент. Не знам. Горе-долу на крачка по милилитър. И включваме се вече до залата. Ще ви покажа в коя зала ходя. Точно след 3, 2, 1. Любимото ми нещо, като спия 1 литър течности и сега такъв буквално си подминах залата, за да мога да си изконсумирам енергийната, защото все пак да си внасяш от другади енергийни напитки в залата не е много окей. Начало не знам дали е проблем, ама за мен не е окей. Така че правим едно лонче. А тук в Пловдив духа е бати и вятъра. В смисъл направо не знам реално как се чувам, надявам се после да успеем да коригираме тази работа. Ама фитнесчето сега ще го видите. Ако евентуално мога да снимам и няма 5 милиона човека, защото също това е много трики. И така включваме се, когато мога после. Нямаше как да снимам, защото имаше 5 милиона човека като аз отидах. Сега е към 4 и нещо и залата е още по-пълна. Деца вика, нямаше къде да се подпра трипода, телефона, всичко беше заед всеки един уред. Да, обзето снимах на пътечката и там малко като се пъмпнахме. Общо взето, bad news, вървим по тениска. Най-вероятно ще завали скоро, обаче понеже като си оправяхме раницата, камери, работи, цъкна маноруфена на една бега изпълнителка. Не, бавам се. Ама общо забравих си тениска за преобличане и нямаше как да си сложа екипа върху потната тениска. И да, щях да си умириша екипа, затова по-добре да си умириша въздуха навънка. Сега отиваме до Lidl да видя дали има едно определено нещо. Ако го има, ще го вземе. Ще го вземем, ако го няма, се прибираме, правим се едно протеинче и ще видим на къде и какво ще правим или ще приключи влога веднага, като се приберем. Мисията ни в Lidl е успешна, взехме си филенци от аржентински хек и една салатка айсберг, перфектната вечеря. А сега
ще се включим директно от къщи. Първо, мисията следва е успешна. Второ, влязах в спортен магазин, спорт депо, семе тая дали някой го харесва или не го харесва. Понеже Свети Валентин 2, дали трябва да поминеш на приятелката ми. И аз такъв разглеждам. Сега някакви неща, New Collection, не знам си какво работи. Това New Collection обаче продукти от преди 2 години, разбираш смисъл, аз съм ги гледал в сайтове и година и втора вече карат. И те им пишат New Collection и са на цените, където са излезли тогава, примерно Nike-та, какво ви кажа, някакви хуарачета, брат, за 300 лева. Тия хуарачета са минали, то вече има друга мода на хуарачетата, други разцветки. Тия хора не са добре. Затова и вие не се набутвайте по този начин да дадете толкова пари за стари стоки. Мисля, нали, те реално са нови, ама са стари. И просто си поръчайте от Crass Style Designs. Ще има линк долу в описанието и тук ще има видео. Може да разгледате. Значи, за специални поводи и така нататък организирам се и ги правя на другия ден ги изпращам. Така че винаги ще ви вляза в положение. А до това, че съм още потен, не съм влял да се изкъпя и се занимавам да говоря с вас веднага от вратата за краката. Това е само заради мен. Да, купих си айсберг. Да, купих си филе. Да, ще ям риба. И да, ако не стане нищо интересно от този ден до края му, реално това ще е края. Ама ако това е края, няма да ви кажа тук чао, ми ще направя ново аутро. Така че за сега чао, ама евентуално ще ме видите като се прави след малко протеина, така че ще има още кадри. Разбира се, че почна да се прави протеина и ще си забравя шейкъра. Една секунда. Да, отново съм с зеления шейкър. Да, прави си креатина. Да, сипвам си вода с злата. И да, ще се направи протеина там. Да. Евентуално трябва да се купя нов. Като цяло, като го изминиш няколко пъти му се изменя миризмата. Не е толкова зле. Смисъл, Джим Бим, като пуснат намаления, ще си поръчаме. И ми се дават по 10 ля за шейкъри. Мога да ги дам за всичко, ама не за шейкър. Докато не са пукнали. Това е протеина, който пия. Да, в този протеин има точно 24 грама на порцийка. Извинявай, 27. 27 грама на порцийка с кукисен крем. Тук малко наркос неща, да загладим косъма. Така, магията. Люпс. Така. Реално да си правиш протеин е едно от най-готините неща. Първо, защото ти мириш на хубавичко. Второ, защото пиеш хубавичко. И общо взето, протеин се прави много лесно, по същия начин като креатин. Сипвате 200-300 мл вода, сипвате една дозичка и друсате като... друсате. Да. Тренирате за предмишница общо взето, за китката дали ви е здрава, за бицепс, може така, зависи дали някой ви гледа, може и за трицепс. Да, общо взето забавно е правенето на протеин. Щупим шкафа и когато си направим протеина, отваряме и си отваряте гърлото като момиче, на което сте първия. Да. Реално сега след това протеинче аз трябва да се изкъпя и след като се изкъпя ще хапна малко и след като хапна малко ще седна да работя. Така, като седна да работя ще се включим. За сега да оставям. Така че... Да, краската се изкъпа, вече не е миризливец, вече не е от залата миризлив, даже се е обръсна, обаче, понеже му е много чувствителна кожата навсякъде и се обрива и му излизат пъпки и стават рани, затова сега трябва да гепим един тампон от тези на приятелката ми, да вземем малко спирт и просто да се намажем. Защото едно намазване с спирт за една минута ми спестява
над 10 пъпки, които по не знае каква причина ми излизат. Да. И излезе още един таск за деня, още една занимавка. Реших, че искам да се пострижа. И звъннах на фризьора ми и му казах, че искам да се пострижа и той каза, добре, сега ще кажете, що се изкъпа, нали ще ходиш на фризьор. Мале, как ще типна мустака, мале. И да, замислете се, че този човек, ако му отида миризлив от залата, вмирисан на коч, после, другия път като отида, така ще му пипа. Гнус, няма да иска да му погледне. Разбирате ли? Мислете, ако ще ходите на публични места, да е бързо след залата. Сега вече свършила е тренировка или каквото и да е, изпотили сте, мириште гадно. Идете, изкъпете се 10 минути отнема, спестявайте лоши погледи, коментари, гледания на кръво после. Да, и общо взето, вече се чувствам добре. Да, общо взето капете са, ама не е това извода. Извода е, че ще ходим на фризьор и не знам дали сега е окей да сготвя рибата, защото ще се умириша, или вече след фризьора, защото вече няма да имам къде да излизам реално. И може би тогава ще сготвим рибата, ще ви покажа как е станала и може би така ще приключи и влога за днеска. Ама има още време, не се притесняйте, смисъл, с мен сте още. И така, сега се обличаме набързо, седна ще поработя, направо по път за фризьора вече ще се включа с вас. И не знам дали забелявате, обаче мен любимото ми изпращане от клипче на клипче. Айде! Точно така отиваме на барбар. С яки, с една оверсайз тъмна синя тениска, дънките и обувките вече ги знаете. И общо взето, не знам дали по пътя ще снимам нещо, но сигурност резултата след барбара ще го снимам, защото винаги има такъв. От 7 от 10 ставаш 9 от 10 и ако имаш бели зъби ставаш 10 от 10. Аз верно забравих, че бях казал, че духа отвратително в Пловдив. Обаче, нали, няма проблем, що да ни излеза от копчан като някой моряк от входа и да ма лъхне ледения вятър. Да, днеска от този норофен просто ти казвам, първо тениската, сега студено, с мокра коса съм, просто Тайло ход искат да ми стават спонсори, разбирате ли? Днеска супер ексклюзивно целият ми ден се развива на камера. И аз забелязвам, че съм ял само един лаваш с плешко и кашкавал и всичко друго, което съм консумирал е течност, монстър, креатин, протеин и вода в несвяст. Не знам какво става, обаче това означава, че до вечера ще мога да схапна яко протеинче от рибката. Така че всяко зло за добро, ама не усещам глад, което е най-интересното, правих и дълго кардио, вие видяхте. Просто въпросът е дали ще остане нещо от мен, защото просто не усещам глад, хора. Просто не усещам глад. Нямам представа какво става. И най-интересното е, че часът е 18:17, а фризьора ми е от 17:20. Обаче аз съм на бързо ходене на минимум 5 минути. Имах толкова време. Просто съм голям мотник. Така, върнахме се от подстрижка. Постригахме се, разбира се, при Мешари Барбар с Пловдив, точно тук. И смятам, че резултата е на ниво, малко завъртането. Надявам се да се е видял, ако не ще има друг кадър и това няма да съществува. Да, смятам, че беше най-доброто нещо, което е да се пострижа в момента, защото така съм си изпълнил всички дейли таскове, които можеше да изпълня. И реално остана само един. И този един дейли таск е да приготвим рибата заедно. Повкусявам рибата по много прост начин. Общо взето съвсем малко олива намазваме, колкото да може да полепне солта и черния пипер. Евентуално слагаме риган докато се готви. Благодаря. Евентуално слагаме риган докато се готви рибата. И след това правим една салатка от айсберг, домачи и краставичка и сме напълно готови.
Направо ще готвите с мен. Аз сега ще проверя да не се вижда нещо от прическата. И отивам да готвим. Това беше от повкусяването на рибата. Видяхте ли колко е просто? Реално разнасяш солта И черния пепер и олиото върху всичките риби. А сега си измиваме ръцете, измиваме бурканчетата, солницата, пеперницата и оливерника и почваме да готвим. Стъпка номер 2. Включваме котлона, за да загрее тигана и да сложим рибата. Да, не бях премислил, че ще пусна и аспиратора, но все пак готвим риба и ще стане доста грозно, ако не го пусна. Така че казах ви стъпките, сега ще изкарам тигана. След като изкарам тигана, този тиган дори не се нуждае от олио. Така, той не се нуждае от олио, така че просто трябва да загрее плочата. И след като загрее тази плоча, просто слагаме рибата. Тък му сготвих и всичко е готово, обаче реших, че имам прекалено много лимони в къщи и защо да не си направя една лимонада. Сега ще експериментираме да си направим домашна лимонада. Реално ще е само с лимони, сода, ама това е май оригиналната лимонада. Сега ако тръгна да изслагаме други работи, ще стане така като от кафе. Ама сега ще наблюдаваме дали ще се получи нещо, ще има тейстинг ревю и... Не знам дали ще е вкусно, сега ще разберем, обаче пък реално изглежда доста добре. В смисъл, не мога да се изкривя. Буквално мирише на лимонада. Сега ще разберем. Виж сега, вкусно е, не мога да дам 10 от 10, трябва да изложа. Обаче, реално тук имаш ебати и дозата витамин С, което ти подсилва имунитета. Така, смятам, че това нещо да не си хвърля лимоните е супер добре. Мисля, супер добре. На здраве! Малко не оставам остатъци. Така, сега е време да ви покажа как стана храната, как е масата и да, това е. И така, хора, видяхте масата, видяхте лимонадата, видяхте деня ми като цяло с фризьора. Видяхте абсолютно всичко от днес. Просто, какво да ви кажа, очаквайте нови видеа скоро, надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, оставете един лайк, абонирайте се за канала, защото има много забавни видеа. Надявам се да не прекъсна този път със свободното си време и да мога да снимам. Ами че ще се видим съвсем скоро. Имам идея за ново видео, но да видим дали ще се получи. Така, изпращам го, покажете, че не ви болят пръсти, ударете лайка и се абонирайте. Ако искате камбанка, за нея все още не държа, защото сме малко комюнити, но някой ден ще станем голямо комюнити. И да, общо взето това беше от мен, аз бях Краси Тайлди, пожелавам лек ден, лека вечер или в което и време да го гледате. Айде, чао, приятели!